хвърли топка от съч към вратаря Пиров, който бе затруднен от централния нападател Дембеле и се други. Българското национално радио представя Ангелина Пискова. Над 100 винопроизводители на финансите, която ги задължава да инсталират измервателни уреди за контрол. Те връчиха протестната си декларация на министъра на икономиката Винария в Пловдив. Добър пас от страна за Тодоров, след това